Здравейте! Аз съм Виолита Алис и днес ще бъда стажант за един ден в EasyConsult, една от най-успешните HR компании в България. Заедно с вас ще надникнем зад кулисите на стажантската им програма, за да разберем какви са основните предимства и предизвикателства пред стажантите днес. Хайде! Малко ми е притеснено, интересно ми е да видя какво са ми подготвили. Хайде да влизаме! Здравей! Здравей! Казвам се Виолита, ще бъда стажант за деня при вас. Чудесно! Очаквахме с нетърпение. Добре дошла при нас. Заповядай да ти покажа екипа и цялостната обстановка. Благодаря. Настам! EasyConsult е компания с 20 годишен опит на пазара на труда в България и многобройни успехи в областта на човешките ресурси, предлагаща гъвкави решения в процесите по подбор на кадри и управление на персонал. Компанията е с международно присъствие с офиси в 7 държави – България, Румъния, Сърбия, Полша, Хърватия, Германия и САЩ. Екипът от опитни специалисти по подбор на кадри и кариерни консултанти използват персонален подход и най-новите практики в индустрията, за да свържат страхотни компании с още по-страхотни таланти. Аз съм Галина, вече знаеш, съм рекрутмент менеджер в компанията, от 10 години съм тук. Ще се радвам да ти покажа всички офиси, които имаме. Тук са някои от залите, които ползваме за интервюта. Тук са и единични офиси на колегите, които съответно са към различните екипи. И насам всъщност е и място, което се събираме всички, когато имаме поводи и съответно в почивките, които имаме. Правим различни партита на моменти. Супер! Така че надявам се да имаме поводи заедно да празнуваме тук. Имате страхотен офис, много ми допада. Радвам се. В момента работим по един много важен проект, който ще те включим, така че започва същинската работа. Добре дошла! Готова съм. Заповядай, тук е нашето пространство, нашия офис. Това са колегите. Здравейте! Здравей, аз съм Хриси. Приятно ми е. Приятно ми е, Виолита. Заповядай, това е твоето бюро. Хриси ще ти покаже системата, с която работим, както и първата задача. Така че сега ще започнем с нея, пък аз ще се върна след малко. Супер. Сега ще ти покажа. Не се притеснявай. Аз също бях стажант. Така ли? Да. Така че... Спомняш ли си първият ти ден тук? Да, беше много забавно, защото когато дойдох, те се местиха в нов офис, този, и общо взето сваляхме коледната украса. На първият ти ден? Да, запознах се с всички, те си бе сега ще сваляме ли украса днес? Не, сега в петък ще я слагаме, така че ти ще я слагаш, аз я свалях, ти ще я слагаш. Сега да ти покажа, понеже имаме системата, за която ти казаха, тъй като все пак работим с доста CV-та и с лични данни. И трябва да е регламентирано, трябва да си е качено в системата, съответно хората да ни дадат съгласие да работим по този начин. Съответно за една позиция сега, за която ти доста ще ни помогнеш, защото сме доста натоварени, ще селектираме 300 CV-та. Главно ти ще селектираш 300 CV-та. Как така 300? 300, но ще започнем леко. Само за днес? Не, спокойно. Сега, само за сега ще започнем с между 65-70 CV-та, за да си помогнем. Добре, спокойно. Не се притеснявай. Сега ще го направим, аз ще ти помагам също. Така че изобщо не се притеснявай. Виж ли тук? Удобно ли ти е така? Да. Чудесно. Действаме. Днеска да започнем с тези 5 CV-та. Момичета, как върви? Много добре. Интересно е определено. Радвам се, виждам, че вече напредвате с задачата. Да. Чудесно. Аз имам един въпрос. Интересно ми е как компанията подпомага професионалното израстване на служителите си. Много добър въпрос. Да, реално ние имаме различни курсове, различни обучения, които са повечето случаи индивидуални, спрямо всеки и неговите нужди. Така че те първо ще имаш възможност да се включиш в тях. Оценяме с различните слаби и силни страни на стажантите, кандидатите, на хората в екипите и реално на база на това правим различни обучения. Работим заедно в реална среда, всичките работите заедно в екип, така че ще имаш възможност да се развиваш във всички насоки. Звучи супер. Добре, виждам, че сте напреднали, виждам, че се справите добре. Айде да отиваме на обяд, тръгваме всички заедно. Затваряйте лаптопите, ще ви покажа какво стана. Айде, заповядайте. Истина ли е, че стажантите трябва да правят кафе? Стажантите не правят кафета при нас. Все пак, това е за тебе. Благодаря. Айде с мен. Колегата му. Добре. Всеки може да дойде. Здрасти. Здравейте. Да, моля да се присъединя. Разбира се, запознай се. Михайла, приятно ми е. Виви, много ми е приятно. На мен също. Как си? Добре, много приятен ден се очерта днес в интерес на истината. Много забавен екип сте.
Супер. Правите ли си партията? Интересно ми е. Да, тъкмо ни мина коледното парти, а преди това имахме доста грандиозно празнуване на 20 годишнината на компанията. Вау, 20 години. Да. Как го отбелязахте? Беше много грандиозно, в 4 града беше. Във Варна, в Бургас, в София и в Пловдив. Навсякъде, където в България имаме локации. Да, като почти всички наши клиенти присъстваха, всички служители, видяхме се всички наживо. Да. Повечето работим от различни градове, включително и нашия екип също има в Пловдив, във Варна, като каза 20 години и доколкото разбрах, ти работиш от повече време в компанията. Да, аз общо взето съм хванала половината период тези 20 години, малко повече даже, но не се усетиха като толкова дълъг период всъщност. А какви кариерни пътеки обикновено поемат служителите тук? Като цяло човек може да израства на ниво професионалист в сектора, в който е попаднал, да речем подбор, стафинг екип, workforce management, services също упражняваме, като оттам нататък може да оглави процес, може да оглави проекти или пък екип, с който заедно съвместно да движат конкретни проекти, по-големи, по-малки, зависи. А какво мислиш, че кара екипа ви да работи добре? Доверието на първо време, тъй като поне аз мога да се похваля с един малък, но доста сплотен екип от наистина добри експерти в своята сфера. След което бих на второ място избрала това, че при нас не уважаваме, не толерираме микроменеджмента. Това е така доста силна причина поне за мен да съм тук и то толкова време, за да мога да работя по моето темпо, в моя ритъм. Същото време е достатъчно професионално, смея да кажа, да се уважаваме, да уважаваме тайминга на всеки един от нас и същото време работата да е свършена акуратно и качествено. Звучи като да има добър баланс между работа и личен живот. Така ли е? Точно така е. Това е следващото нещо, разбира се, което така ме задържа толкова време, тъй като аз от известно време съм майка и наистина оценявам високо факта, че има една голяма гъвкавост и в същото време и работата да не изостава. Абсолютно. За мен това е наистина много ценно. Предлагате ли възможности за хоум офис? Да. И тук казваме да. Аз лично съм изтествала всички варианти и мога да потвърдя на 100%, че може да се работи от всякъде. И не се отразява зле на работния процес? Не. Супер. Аз честно казвам, след само един ден прекарам при вас, искам да бъда част от екипа ви, така че ако ме вземете, ваш съм. Ще се постараем да те задържим със сигурност. Наистина се почувствах много на място, всички бяхте много така приятелски настроени и ви благодаря за интересния ден и за отговора на всичките ми въпроси. Ние се радваме. За мен работата в EasyConsult е сплотеност. Възможности. За мен работата в EasyConsult е вдъхновение. Динамика. За мен работата в EasyConsult е гъвкавост. За мен работата в EasyConsult е израстване. Днес научих много за EasyConsult и за HR професията. Атмосферата много ми допадна, всички бяха много подкрепящи и разбиращи. Може да кандидатстваш и ти на worktalent.com. Там ще откриеш много и разнообразни стажантски програми, към които можеш да се включиш, за да дадеш силен старт на кариерата си. Чао, до следващия път!